Здравейте, приятели! Преди да почнем видеото, ударете по един лайк, абонирайте се и продължаваме напред. Както виждате, дядо ми е дал някакъв голф четворка. Каза ми да варе да взема от Пловдив, има някакви специални картофи, не знам за кой ще ги ползва, но... Нали знаете, винаги трябва да слушате дядо си, иначе положението ще е зле. Нека лека по лека да потегляме с голфчето. Дядо знае какво да кара. Човека се знае какво да кара. Сега, какво да му кажем? Лека по лека ще потегляме за Пловдив. Да вземем картофи или кой има там специални картофи, не знам. Дядо те ми каза. Понеже моята кола е в ремонт. Той ми каза, вземи към моята кола, вика отивай. Ще кажа, че отивам за 10-20 км, пък те са близо 250 км да вземем картофи. Бах ти картофите. Как? Си, ко става тук? Сега ще видим как се държи по пътя. Малко ще умъчим колата. Дай да видим сега. Ако ви харесва видеото, ударете по един лайк, абонирайте се. Така може да знам, че ви харесва клипчетата. Да видим сега. Поне няма хора да го настъпим здраво. Машина. Нямаш ли голф, нямаш нищо. Оригинално. Дедо, тот колата ли ти е, дедо? Той е с аудито, шама. Не е Скода ли това? Кое е това? Чай да видим. Обаче дядо си има и GPS. Тук си го направил GPS, че си има. Той знае кой да кара човека, Екстри, климатик. Това, че май нямаш музика, дядо, не знам. Трябва да си пусне една музика, ама няма. Трябва да му купим нещо с Bluetooth. Ще му намерим нещо от Bluetooth. Да си прави кефи неща и без музика, ако пътуват. Да, знам. Ама тъй не са прави, бе, старши. Тъй не са прави, бе. Тъй на дясната лента. Не дей да се срамуваш. Никога няма да се срамуваш да влезеш в дясната лента. Това го казвам аз. Ако сте стигнали до тука, пишете в коментарите, не дей да се срамуваш. Така, гледаме, че е свободно. Тук някъде. Град Пловдив, обаче, айде. Горило няма. Не бе, баш тук ли бе? То няма горило, как ще правим, не знам. Дядо, що ме прати сега за картофи тук бе? Как ще стане нашата работа? Тук има ли инерция? Ще има ли инерция? Поне да има инерция до някаква безоцанция. Ако има инерция, ще е супер. Абе не, ако тук ще спре. Ще варим. Пеша. Дядо. Тук ще спрем. Ако ви хареса видеото, ударете по един лайк, абонирайте се и от мене имате чао.